За трета поредна година Екохотел Здравец организира състезание по ски за купата на хотела. 175 деца от 3 възрастови групи от 14 клуба в страната показаха майсторство на идеално подготвената писта в ски зоната на Екохотел Здравец. Това е една от добрите писти за тази възрастова група деца в България и тук децата имат възможност да покажат своите знания и умения, които придобиват със всяка година тренировки и поредна година се оказва, че пистата добре им се отразява. Снега е хубав, времето е хубаво. Близо 200 деца участват. Това надежда ли е, че България може да има скоро свой олимпиец? За мен е голяма надежда. Аз много вярвам и в последно време все повече деца карат все по-добре. Най-нетърпеливи да се пуснат по пистата и да покажат уменията си бяха младите скиори. Лесно, трудно. 50-50. Какво очакваш от състезанието днес? Всичко. Първото място? Да победим. От колко време караш ски? От 4 години. Лесно ли се научи? Да. Твоето време какво е? 32-66. Край пистата трепетно родителите стискаха палци на младите състезатели. Това е голям празник за децата. Стискахте ли палци на малки? Естествено, ние сигурно се вълнуваме повече от тях. Ски купата на Екохотел Здравец е кръг от Националната купа за деца на Българската федерация по ски. Това е първенството с най-голям награден фонд в тази възрастова група. Подаръци имаше за всички състезатели. С купа и медали за първо, второ и трето място бяха удостоени момичетата и момчетата призьори в трите възрастови групи. Други петима получиха чисто нови маркови щеки. От 3 годишен съм стабилски. Какво е усещането, като караш? Страхотно е. Чувства се човек. След състезанието младите ни ски надежди възстановиха силите си в идеалната за релакс и добра почивка база на Екохотел Здравец.